Дърветата са жизнено важни за нас. Те са особено добри в борбата с промяната в климата, като превръщат въглеродния диоксид в кислород. Намаляват звуковото замърсяване и са дом на много диви животни. Дърветата правят сянка и така охлаждат земята. Подобряват качеството на почвата и намаляват стреса и подобряват здравето ни. Дърветата правят света около нас по-красив. Но как може да помогнем на горите и да опазим природата? Един начин е да участваме в акция за засаждане на гори. Може да помогнем на горите, като рециклираме разумно. И разбира се, да говорим с хората около нас, колко е важна природата. Благодарим ви за гледането. Студио